Добре, предлагам ви да покрием и тази част, след което а, ще направим кратка почивка. А, сега е време да поговорим малко за B2B стратегии и фунии. Само да проверя да не се е появил някой, който чака да го пусна. Първо, а, какви са маркетинг фуниите при B2B? Uh, започвам отново с модела на пета от Маркетинг 4.0 на Филип Котлар. За сега е най-приложимия модел, когато говорим за Фуни. Uh, съответно, имаме О... осъзнаването, както преди малко видяхте, и частта, която е с uh, познаването на съответната компания. След това идва привличане. Същност, тук. Uh, неща, които ние можем да направим на нашия сайт като Хъб. Неща, които ние можем да правим в uh, социалните мрежи, като тук може би вече виждате, че и TikTok се появява за немалко малко компании, uh, може да предвижваме потребителите. Аз-фазата е нещо, което след малко ще разгледаме много детайлно, защото тя е много голяма при B2B uh, маркетинга. След това имаме действието, което все повече и повече се декомпозира на малки действия и ца, за да може да си осигурим а, това, за което казахме: контекста на потребителите, самосегментирането на потребителите, лидовете, които са важни за нас. И разбира се, а, следващата част, където тези хора повече, защото видяхте колко важни са кейс стадии, изколко са важни са важните отношения. И така, ако не сте виждали модела, припомням, придвижваме чрез привличане, след това засилваме любопитството, след това ангажираме потребителите, за да почнат да действат и след това развиваме афинитетът им. Как се гледа този модел и съответните фонии на B2B, след малко ще ви припомня как изглежда, гледаме къде а, спрямо ето тази част на папионката, има разлики. Тоест, колкото хора знаят за нас, толкова хора биха ни препоръчали. Равно погледнато, ако сме на B2B пазар и ние сме си свършили доста добре работата, най-вероятно за нас са чули не чак толкова много хора. И тези хора, ако са точните хора, ако ние сме разказали нещата по правилния начин, най-вероятно биха ни препоръчали като една от опциите. Може би не като единствената, но биха ни препоръчали второто, което идва, е частта с привличане. Тоест, то, колкото хора са били привлечени от това, което ние правим, би трябвало да предприемат действия. И тук мисля, че видяхте много хубав пример на Devrix, където да, хората не са най-вероятно готови веднага да действат, но ние може да им дадем 18-месечен курс, който, 18 стъпки курс чрез имейл, в който те всъщност да Минат от привличане към реално действие. И а, нали тук отново бих писал, да кажем, Export Marketing а, или, ако искате, например, на SEO Max, а, отлична агенция от Пловдив, те развиват Digital for Пловдив и доста други неща. А, те също са добавили различен тип, възможна стойност и действия които техният таргет би могъл да извлече, без задължително това да е свързано с оказване на услуги по дигитален маркетинг. И последното имаме тук питане. А, идеята е, че а, питането в този модел е съветът е да е колкото може по-малко. Защо да е колкото може по-малко? Защото когато някой почне да пита, може да, а, както видяхте на модела лифт на самолета, да се притесни повече или някой да го отвлече по пътя. И така. А, как изглеждат възможностите? Имаме дръжка на врата, това е за повече за бързо стоки, имаме тромпет, повече за луксозни стоки и продукт, и услуги. Имаме фуния, която върви стандартно, папионка, за която ви разказах и всяка една от стъпките ги минахме, няма да влизам пак в детайли. И говорим за златна рибка, когато говорим за B2B в пета модела. Какво означава златната рибка? Ами тя означава, че достатъчно на брой хора ще знаят за нас. Тук може да видите как се движи бялата линия. Но доста по-малко ще бъдат привлечени. Това е защото това, което ние предлагаме, най-вероятно няма да бъде чак толкова атрактивно за всички. Защо? Защото те още не са на фаза питане. Тоест, ако помните в картинката, която ви показах, отначало има осъзнаване за съответното нещо, след това определяне на нужди. Тоест, ето тук всъщност на ниво привличане не е пълно нормално да губим някои потребители. Това, което обаче се случва е, че когато на хората им стане важно, рязко се увеличава броя потребители на ниво АСК. Тоест, може да видите, даже те са повече отколкото хората, които са били привлечени. А, защо? Защото тези хора трябва да разберат какво представлява стойностното предложение за съответната компания и сегмент. Те трябва да разберат как се управлява риска там, как се ценообразува тази което вече включва много допълнителни типове съдържания което и неща, които ще покрием след малко с вас. В резултат на това, разбира се, малко по-малко хора биха действали и още по-малко биха препоръчали. Ако помните от предните лекции, това, което говорихме, ако сте гледали модула, който е за потребителски фуни, там има и. Трета, трето ниво, и то е тази част, където е в. Тук сме го сложили в тъмно сиво, къде да акцентираме. Рано погледнато, това е единствената фония, на която съветът е да се акцентира и на трите фази. Тоест, колкото може повече хора да им засилваме любопитството, за да искат да питат. Това, което ние бихме искали те да попитат, колкото може повече хора, след като попитат да преминат към действие, като казахме, има възможност за много действия, които ние да управляваме, и е изключително важно да развием афинитета, защото тези хора, отново припомняме, свързано с по-дългосъвършни отношения и е особено важно по пътеката тези хора да ни препоръчват към други потребители. Аз ви разказах всяка една от стъпките. следствието от златната рибка при 5 <съм>, съм ви ги върнал с а, тази графика. А, реално погледнато, а, вижте, видяхте колко много планирани стъпки на поетапна интеракция имаме. А, профилирането на базите данни, става а, на база на интеракциите, които се случват лидовете, т.е. хора, които са ни показали хора, които са ни показали, че питат, т.е. ние може да сложим така навечения гейтинг, т.е. да си дадат имейла срещу някакъв вид питане, например, който ви дадох на Uh, 356 Swaps, където хората срещу 10 минути от своето време uh, в конкретен ден и час могат да разберат изключително много и те да станат лидове. Uh, Обучителният процес той де-факто е, видяхте във всяка една от стъпките, които са uh, след uh, запознаването на потребителите, Историите, успешните историите се появяват както на ниво привличане, така и на ниво питане, така и на ниво а, развитие на лоялност. Персонализирането идва от тази част, че хората сме разбрали в кой сегмент са и другото, което е, знаем на коя фаза са достигнали. Следващия модел, който съм предвидил да изговорим, е моделът на Макинзи отново. А, тези от вас, които са били на предните модули, сте го виждали. а Идеята е, че в момента имаме доста брой възможни поводи. Голямата разлика е, че ние всъщност, използвайки този модел, след повода, имаме така нареченото първоначално обмисляне на възможностите. И тук хората би трябвало да им помогнем да се самосегментират, както ви показах на примера на предходните сайтове. Тоест, а, от какво конкретно имат нужда? Тоест имат нужда да разберат а, а, дали WordPress за тех, става за техния сайт, имат нужда да разберат дали съответната компания дава а, услуги по employer branding, а, въобще много, много неща, които биха се появили. Другото, което е особено специфично, е, видяхте, аск фазата. Аск фазата се появява ето тук при активното оценяване. Тук имаме изключително активно оценяване. За нас е особено важно да хората обаче да се са самосегментирали, за да ние да може да им направим правилната пътека за активното оценяване. отново ще ви отворя сайта на Devrix, защото той отлично показва нещата. Същност, ето тук може да видите колко много има за а, частта, която е за активното оценяване. Тоест, искам да преценя дали този, тази компания става. Искам да преценя дали мога от тях да си купя нещо, дали ще бъде консултиране или нещо друго. И тук вече виждате примери за активно оценяване. Ето тук може да видите кой е доволен. И ето тук може да видите, запишете за, нюзлетера или това, което ви показах за 18 стъп, стъпковия курс в имейл. Защо се появяват? Защото когато говорим след това за конверсия, а, на база на това, което видяхте, всъщност а, как стоеността се дава, доста по-продължителност, доста повече обучение, говорим за отношения. рано погледнато, ето тук а, би следвало да говорим за една доста по-лесна, неангажираща конверсия, която позволява всъщност да завъртим потребителите още и още в ето това кръгче, което е управление на изживяването и нов тригър в този случай, който, който разглеждаме, а, рано погледнато, човекът се е записал за нюзлетер или ако се запишете за нюзлетера на експлора, ще видите, че първо получавате последователност от три имейла, структурирани да ви дадат стойност и след това вече се минава към стандартен имейлинг. Но след първата конверсия, за която казахме, всъщност имаме ето тази изживяван след покуп, повод и пътека на лоялност, които ние завъртаме още повече. Добре. Отново можете да видите, че спецификата на модела на McKinsey за B2B а, съм предвидил да ви го сложа с следствията за B2B маркетинга. А, отново може да видите изключително много неща, за които говорихме. А, тоест, а, когато Потребителят направи някакъв вид конверсия, ние започнем, можем да започнем да го консултираме, да правим партньорство, да персонализираме. Рано погледното може да опитаме през последователни интеракции да направим някакъв обучителен процес, но рано или късно най-вероятно този човек трябва да стане лид, за да може да а, започнем да персонализираме и да го консултираме.